Опушеният грим е бил, и ще бъде най-популярният вид вечерен грим. Главното му достоинство е, че той е подходящ за всеки цвят очи и тип външност. С помощта на козметиката Тианде, гримьорът на компанията Елизавета Шадрина ще демонстрира техника за нанасене на опушен грим. Ще започнем с нанасенето на основата, като нейният тон трябва идеално да съвпада с тона на кожата, създавайки естествен грим. Използваме крем пудра City Chic. Тя съчетава в себе си преимуществата на тонален крем и пудра, като прекрасно прикрива недостатъците. Между другото, крем пудрата Тианде не само прикрива несъвършенствата, но и защитава от ултравиолетовите лъчи. Леко се нанася на кожата, формулата й не съдържа омазняващи компоненти, затова е подходяща за всички типове кожа. За комбинираната и склонна към омазняване кожа, след нанасенето на крем пудрата City Chic, може допълнително в Т-зоната да се използва компактна пудра Pro Visage. Нейната текстура е лека и незабележима на лицето. Тя съчетава в себе си защита и грижа, тъй като в нейния състав са включени увлажняващи компоненти и витамин Е, природен ултравиолетов филтър. А сега пристъпваме непосредствено към гримирането на очите. Покриваме зоната под очите с салфетка, за да се предотврати попадане върху кожата на падащи частици от козметика. Започваме с очния контур. Моливът се нанася по целия подвижен клепач. Графитът на моливите Тианде е умерено мек, той създава ясна контурна линия с интензивен цвят. Именно това ни е нужно. Границите на направената линия не е задължително да са идеално равни, тъй като ние така или иначе ще ги разнесем и за това не е толкова важно. А ето на какво трябва да се обърне особено внимание. Не трябва да има разстояние между контура на миглите и клепачите. Сега взимаме сенките City Chic и разнасяме границата на нанесения молив. Сенките City Chic притежават нежна текстура. Те могат да се нанасят както с сух, така и с мокър апликатор. В първия случай ние получаваме лек седефен оттенък, във втория наситен металически блясък. Сенките са устойчиви, не се ронят и не се посипват по лицето. Тоновете леко се смесват, създавайки нужния оттенък. А за да се разнесе сега границата на сенките, ще вземем по-светъл тон сенки. На гънката на клепача нанасяме матови сенки City Chic. Това са сенки с нежна копринена текстура. Сега ние ще ги използваме за вечерен грим, но те ще са подходящи и за дневен. Всички цветове в палитрата са достатъчно сдържани и биха били идеални за офисен грим. Сенките равномерно покриват кожата с тънък слой, прилягат гладко без да се събират в гънчетите на клепачите. А сега ще подчертаем веждите. Нанасянето на спирала ви съветваме да започне с долните мигли, за да не се отпечата на клепачите, когато я поставяте на горните мигли. Спиралата City Chic удължава и създава обем. Тя има забележителна четчица, която разделя миглите. Спиралата се задържа през целия ден, без да се рони, да се разтича или да се размазва. А изненадата е, че лесно се премахва с обикновена топла вода без специални средства. Това е много бързо и леко. Все пак никой не иска да губи време в почистване на грима. Опушеният грим предполага ярък акцент върху очите. Затова ще направим устните светли и естествени. Избираме неутрални телесни оттенъци или меки и сливови. Използваме червило от колекцията Allure. В колекцията има 17 гланцови оттенъка. Ние избираме 11. То изглежда ненатрапчиво естествено. Текстурата на червилото е нежна и лека. Нанася се гладко и не се разтича. Червилото съдържа в състава си пчелен восък, който защитава устните от загуба на влага. Подхранва ги и ги изглажда. И финалният акорд на нашия грим ще е ружа. Съветваме ви да се спрете на ружа бронзант, тъй като той повече подхожда на вечерен грим. Ружът Stylish Blush съдържа дребни луминесцентни частици, които придават сияние на кожата и освежават. И ето, че и последният штрих на нашия грим е нанесен. Любуваме се на резултата. Ще добавим, че опушеният грим може да се направи както в класически тонове с използването на сив, черен или кафяв цвят, така и в ярки. Изборът на цвета зависи от вашите предпочитания. В палитрата Тианде ще се намерят оттенъци за всеки вкус.